потекло, Бистравинарова има изключително интересни предци. Един от тях това е Георги Вълкович, който свързан изключително много с нашата история, историята на дипломацията ни, и медицината, и също така, и разбира се, и Георги Стоянов Челъков, нали, който е така наречен Георгаки Бей, който е един от двамата българи, които са били в Върховния съвет на Турция. Сега покрай това, че нейните предци са били главните събирачи на данъци или на беклекчи, така наречени, има изключително интересни легенди, които така са много приказни, любопитни, но аз няма да ги разказвам. Тях, защото... по какъв начин те са получили доверието на султаните, как са получили доверието на султана, на султаните, и всъщност как отстояват българските интереси, именно вече в самата власт на империята. За мен Бистравинарова, мога да кажа, че е една удивителна личност. Тя първо е княгиня по происход, защото нейният прадядо, точно Георгаки Бей, той е с такава титла през 1869 година, дадена му от турския султан. Именно. И тоест тя носи една голяма историческа памет. И не само историческа памет, но и просветеност, родова просветеност. Омъжвайки се за Симеон Радев, а това става след като тя завършва академията първо в Дрезден между 1911 година и 1916 година, след това в Берлин, след това в Мюнхен, след това специализира в академията за жени в Виена, и то специално графика, тъй като по това време, когато тя отива в Виена, в официалната академия за изкуство не са приемали още за обучение жени. Но тя развива един невероятен талант, който я поставя точно в така да се каже, в лицето на немският експресионизъм. И на артистичния елит. Тя е била наистина изключително така напред в модерното си мислене, защото нейните творби още е в... като се видят учебните етюди, примерно в школата на Хофман, тя освоява похватите на немският експресионизъм. Значи, тя се свързва след това с Феликс Мюлер и с Ото Дикс, с Оскар Кокушка и с всички тези експресионисти, които са от Червения кръг, и те правят изложби в Вов, в Виена, в Берлин. Аз с голите тела също тогава много е впечатлявала. Жена, която рисува голи тела. И да, точно нейният професор Херман Хофман, с когото по-късно тя пък 36-та година вече мисля, че беше... Точно в щатите се среща. Той е поощрява, защото всъщност, откривайки тази синтетична пластична форма на кубизма, която така много наподобава и скулптурата, тя успява да изведе до съвършенство езика на жеста, езика на тялото, на едно ниво, в което да действа освен емоционално и психологически, т.е. портретно, което е
тук не става въпрос за една жива натура, която ти въздейства по някакъв начин, а за една чиста форма, която ти действа естетически, но и емоционално. Разбира се, Бистра Винарова не е изолирано явление, но като женски талант в българското изкуство, тя е, може би, единствена. Всъщност, вие казвате, че тя е ученичка на Елисавета Консулова Вазова, т.е. вече има едно поколение. Да, тя е третото поколение в българското изкуство, което започва да се изявява в... Жени в изкуството, големи. Да, обаче, що се касае до нейният модерен пластичен език, за който Протич определя в своите изследвания, че тя е една апостолка на модерното българско изкуство. Това може да се каже, че тя е уникален талант. Още повече, че правейки и участвайки в изложби в Европа, свързани с немският авангард, експресионизъм, тя всъщност вече прокарва един мост между нашето изкуство и европейското изкуство. Когато прави изложбата си във Виена през 23-та година, тя действително предизвиква един невероятен фурор, защото тези малки шторцови гравюри на дърво, това са едни миниатюри, те са изваяни в съвършенство. Това е графика, която не само, че е с много синтетична, чиста форма, но тя е и с едно магично, чисто по-женски, нали, карано съдържание, което красае един много широк диапазон на теми и сюжети, като се почне от интимните взаимоотношения, да, да, нали, на хората, до чисто нови теми, които тогава се откриват за изкуството. Широк, примерно, тази графика, която в момента върви на екрана, която показва общението на човека с природата, и то в градската, в парковата среда. Аз се чудя, извинявам се, че ме прекъсвам, но как може такъв талант, защото това е наистина нещо изумително. Ние, между другото, сме в дълг пред нашите зрители, тъй като за история на изкуството, въобще за изкуство, много рядко сме говорили. С Елисавета Мусакова, разбира, сме правили предаване и други, така, но това е, може би, първото от този тип, което правим. Аз ви благодаря, че така поехте този кръст. Просто как можем да забравяме подобни явления, като Бистра Винарова? Значи, тя... Изкуствоведите го знаете, но става дума в широк културен план. Не, знаете ли, Бистра Винарова наистина била забравена. Просто тя излиза от обращение, защото, връщайки се 1940 година с съпруга си в България, тя всъщност губи връзката си с европейското изкуство и с този кръг. Да. Тя губи тая връзка още, може да се каже, по-рано, след като сключват брак с Симеон Радев и започва дипломатическата му кариера. Но, независимо всичко, когато се връщат в България, тя прави опити за участие в изложби тук, но тъй като нито експресионизма по времето, когато се развива соцреализма, не е бил модерен, нито абстрактното изкуство, нейното изкуство, което още в 20-те години е с една ясна, модерна, нова форма, въобще не може да добие тук публика и признание. Наричате майстор на сухата четка. Тя била толкова умела в своя метод на пресъздаване и претворяване на реалността, че тя рисувала директно върху платното с бои, без една предварителна рисунка. Да. Но това, което ми прави впечатление, когато гледах нейните картини, сега мога да кажа, че
В постъплението, което има в архива, има 75 живописни платна и 65 графични произведения и стотици рисунки, които са както от обучението и в различните академии, така и вече в един по-късен период. Значи, в това, което е създавала след 40-та година в България, се вижда, че тя много рядко е рисувала. Обикновено върху някакви материали, които са така случайно са и попадали. Примерно малки картони е рисувала от двете страни на картона. Вие ми разказвате в един наш разговор как се е взели палитрата. Да. И тя не е можела и да намери, как да кажа, една подкрепа за изкуството си, защото нито една изложба не успяла да организира своя в България. Виждам, че от последните и творби, които тя е правила, се е пробвала и в тематичната композиция. Има примерно няколко картини, които изобразяват обущарска работилница или пък лаборатория. Нали? Но това са неща, които как да кажа, те вече стоят към един друг тип изкуство, което не е свързано с нейните на чела и с нейната същност. Това, което е най-впечатляващото, е, че аз почнах да говоря за изложбата и в Виена. Изложбата имала невероятен успех, защото там тя така е имала шанса да се запознае с Рилке и те влизат в една кореспонденция. Да, той Рилке даже е бил влюбен в нея. Така. Той е бил влюбен в нея. Казва се, че е посветил и поетични произведения на нейното изкуство и на нея, но също любопитно и това, че и Никос Казанзакис също. Никос Казанзакис и Рилке, това са две големи имена на европейската литература, които... Да, и виждаме в нейните работи един графичен портрет на Рилке и също така една моливна рисунка, ескизна. Простите ми се, че намесвам, но тъй като в учебните програми на нашите ученици отсъстват дори неща, такива емблематични произведения като Фаус на Гьоте, просто може би трябва да кажем кой е Рилке и кой е Никос Казанзакис. Жалкото е в случай, че ние тази вечер казваме коя е Бистра Винарова. Да, можеш ли тъй като и Казанзакис и Рилке. Автор от такъв мащаб, да. Който и семейство от такъв мащаб, защото говорим и за семейството, живее в една нищета след 9 септември. Изолация. Пълна изолация. Едва ли не е обречени на глад. Значи тя не прави нито една изложба. Да припомним и Фани Попова, Мутафова и Чавдар Мутафов. Кого ли не? Цялата интелигенция. Симеон Радев не доживява, не успява да види и изданието на строителите. Значи в момента, в който той е подготвено за печат, той умираше. Значи, понеже се знае на Манчукова, правим една детска история на България, да знам така една тайна, която да надяваме да излезе скоро. Там специално сложихме този отказ, невероятен Симеон Радев, за как българите в Пловдив чакат с какво ще дойде... Богориди. Богориди, дали с калпак или с фес. Да. И такива хора просто някак си са... Четвърт век са низведнати от собствената си държава и култура. Дори до ден днешен, аз затова, като започнахме разговор, казах, ние си мислиме, че познаваме Симеон Радев и семейството. Че си мислим, че познаваме българската култура, се оказва, че в нея могат да се откриват такива уникални явления, които... Да, верно е това, защото имаше две изложби, които минаха в близките години и то много стойностни, много добре направени от моите колеги от Националната галерия, от Нов Български университет. Едната изложба беше Балкански модернизъм 1910-1940 година, живопис България, Гърция и Румъния. Всъщност тя показваше нова модерна визия в изкуството за пространство, пейзаж, натюрморт, за история, за човешко присъствие. Всичко това, което ние говорим сега като специфика на изкуството на Бистра Винарова, в тази изложба
Не е имало нейни работи. И това също е някак се да, защото просто никой не е знае. Не е знаел, няма, да. Няма памет. Същото... Ние ще включим зрителите, да. Моля така за някакви по-ясни и конкретни въпроси, тъй като става дума за изкуство и наистина за... Просто няма нейни невероятни... картини, няма във фонда на Националната галерия. Независимо, че има сведения, записани в личното и досие, като член на Съюза на художниците, че има правени откупки за, примерно, за галерията в Перник, си спомням. Също така по линия на Външно министерство и за Националната галерия. Когато се направихме проверка, се оказа, че няма.